къде отива това сега? Да? Да? Къде отива? Там по канала, иначе тук винаги спира, там седи 2 часа и тръгва. После се връща пак. А това се отива, кой знае къде, отива и се върти. Около светско пътешествие. Около светско. Дори до Женайро отива. Ай да. Ай да. Виж колко голям бъдава. Тук клип ли правиш? Да? Да? Да. Ютуб, ще го сложа на Ютуб. Да, това вижда ли си? Да? Как няма си? Да, да. Да не се вижда и това, колко е голямо. Това така малко изглежда. А? На телефона вика малко изглежда. Няма ли да се връща сега там? Не. Другата сега се чака. Седмицата по един път. Ай да бу, аз съм го записал това в сайта, трябва да кажа. Дава. Ай да бу. Е? .com е това. Да. Колко човека прибирате? Те са направо апартамент са. Нали? Този път не свири, а не път свираше. Какво прави? Уп ли прави? Ако свирнеш, ще ти се спука камера. Вибрация. Тега ли игаш? Да, да снимаме тук сега. Ай да, мундри. Не, бе.